Beleza, putz, na igreja Five Nights on Freddy's, как ты видишь, да, на правом старте на сцене его гейма. Пак сме в пиццерия, 12 часа до 6 часа, като нелеп път. Ай, почваме първата нощ. Да им какъв ще се забъркаме сега. О, коти бе! Какво става, пичаги? Слушай, не те и камерите, бе. О, имаме някакво, отдолу някакви проценти. Сега се смени на 94. Hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So, I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll be fine. So, let's just focus on getting you through your first week, okay? Това нещо записано. Ето вече е думичка. Младшите смоги заключваме. Чай да не стихая процентите. Ще не сме на 79. Не знам колко... Мале, тук камерата не работи. Брат, сега си говорил. Те им правиш още по-голямо напрежение. Не, тук как са го направили. Тук тримата. Аз знам, че са четирима и сега, значи. Не знам. Мене, че съм си... Остава, бе! Влад, какво си ти, бе? О, шит, не съм въпан страх. В третата веса, къд бяхме играли, къд бях играл... Бишма, всъщ бишма. Страх от тоня спринтрап. О, шит! Шит! Къде си? О, само го гледаме. Бати заека. Бре, тук никой не мърда. То смърза само. Той някакво местенци си, но някакъв рожден ден имало. Къд гледате тук шапките тук. Как е? О, аз се забрязвам, че съм на 35%. 34%. Не съм забелязал. Стойте ми там до 6 часа с тримата и ме оставите да живея, защото имам малко проценти. Ако ме чувате, ще е добре. Ай, брат, защо нямаме, защо имаме проценти, така ще заключим като за световно. Кво става, бе? Кото с вентилация, бе, пичо, бе? Чуваш се някаква вин. Заключвам. Не ме интересува, заключвам. Така, верно. Какво? Чакай. Е, за това става дума, че е четвъртя. Чакайте, проценти ми намаляват. Аре, брат, по-бързо се завърти. Проценти намаляват, чакайте. Где са хаби? Айде 1%, сега 0% и сме умираме. О,
gostava. Найс! Този път по-яко загнав. О, този път нямаме какво да минаваме някакви пъзълчета, бе. Чуйте. Нямаме този път какви пъзълчета да минаваме. Е, добре, чуе. Ай, брат, сега си звънял по телефона и тук искам да оцелея. Дигай шима на телефон да печага. Хелло. Пичове, ще ви кажа едно нещо. Нали знаете всяка, както игра в Five Nights at Freddy's, в третата версия, когато бях играл, за нощ минавах. Сега ще ви кажа чао, чао и ще се видим в следващата нощ.